Давай. Здравейте, хора! Здравейте хора, вие сте с Айрора. В Берлин Да, от центъра на Европейското. предаваме на живо. Да, от градинката на Рози. Събрахме се днес, за да направим едно първоначално видео, в което да ви се представим кои сме, какво правим, защо ние, как го решихме. Да. Абсолютно. Аз забравих, аз представих ли се? Не. Да. Аз съм Рози, а това Аз е съм Ради. Радина. И ние сме по принцип в Германия, живеем тук, творим, развиваме се, вдъхновяваме се. Да. И толкова се вдъхновихме, че викаме да направим нещо, нали? Да. Защото по принцип се интересуваме от така, доста теми. Доста неща. И то сходни неща. И отиваме на кафе, нали? Говорим по 3-4 часа, все интересни неща и си мислихме, ако ни е толкова забавно на кафето, защо да Какво не ли ще бъде в споделим? градината ти? Абсолютно. И днеска, между другото, времето е прекрасно. Така Да. че 25 градуса. много ни е хубаво. Такова сенчесто ни е, така че Да. Ами, разкажи да. малко за себе си. Какво правиш? От колко години живееш в Германия? Защо си Да. тук? Ами, реално, в момента какво правя ли? В момента откривам себе си. Така. Защо дойдох в Германия? Дойдох за да уча, както много хора тук. Завърших в България средното си образование и после дойдох в университет. По принцип се занимавам с бизнес, менеджмент. Сега ще се преспециализирам също така. И паралелно с това ме интересуват също предприемачество, личностно развитие, така, всичко погледнато през призмата на духовното и кое е правилно, така като път на душата, да кажем, нали? Малко така философско погледнато. И аз съм на 24. Както казах, в момента се преориентирам, изпробвам нови неща, за да видя какво ми харесва и като цяло съм в mid-20 crisis. Ако вече има такъв термин. Ако няма, ние го вкарваме с това видео официално. Има той, има. А ти, Ради? Ами да, се казвам Радина. Живея от около 10 години в Германия. И в момента се занимавам най-вече с подкрепяне на себе си. Ако погледнем живота ми година по-рано, бях студентка по биотехнологии. И доста исках да направя кариера в тази област. Бях доста мотивирана и януари тази година получих предложение за работа в една от най-добрите лаборатории тук, която е към университетската болница. И някакси в този момент живота ми се промени, тъй като осъзнах, че всъщност това не е посоката, която искам да поема. Дори бях там на интервю и просто осъзнах, че е средата и всичко, което се случва, просто не е за мен. И някакси животът ми пое в съвсем различна посока. В момента се занимавам с здравословно хранене, с хормонални проблеми, също се интересувам много от натуропатия и предавам като учителка в една школа по немски, математика и химия в момента. Да, има някакво развитие. Така че... Аз виждам много развитие. И аз в теб също. Благодаря. Да. И като цяло гледам повече да приоритизирам нещата си, да приоритизирам наистина какво е важно в живота, тъй като, както ти каза, middle 20 crisis, осъзнаваш, че всъщност нещата не са напълно такива, каквито са ти били представени през целият ти живот. И да. Абсолютно. Аз много харесвам това, което каза, че преди година всичко се променя, защото при мен беше абсолютно по същия начин. Реално аз така съм си го обяснявала, че вървиш по някакъв път, така, предначертан от обществото, нали, да кажем, университет трябва да завършиш, трябва да си винаги с добри оценки, да се справиш добре, да си говориш езиците,
да не мислиш много така за някакви алтернативи, но да си караш по пътя и то всичко ще се нареди. Само, че така ми се събраха много теми изведнъж, миналото лято и като ме удариха изведнъж, така, Шамар през шамар и беше някакво като, сега трябва май всичко да променям, вече не върви така, то, нали, няма как с старите програми да продължаваш. Не, нямаше как и свикам, и само седя и гледам, викам, то май всичко трябва да се промени, нали, къде живея, с какви хора се събирам, нали, какво правя, лични взаимоотношения също и беше много стресиращо и тогава осъзнах, че така няма да стане, нали, в смисъл, аз не съм от хората и също ради и ти, които просто можем да правим едно нещо, да кажем, да работим в нашата си сфера и да сме напълно така отдадени и щастливи само с едно нещо. Може би в този период, в който сме, трябва да експериментираме малко, да понаучим малко каква е нашата същност, защото това много се изгубва, нали, реално. В всичкото това учене човек няма време да опознае себе си и на какво е способен. Не е също. Като сравним, например, аз в момента имам повече време да отделям повече време да приоритизирам нещата си върху това, което наистина ми харесва и да влагам енергията в нещо, което наистина си мисля, че заслужава, защото аз по принцип съм човек, който дава всичко от себе си, прави всичко с цялото си сърце. И просто в един момент осъзнах, че всичката тази енергия, която я влагам за някого другиго, мога да я вложа в нещо, което наистина на мен ми харесва, което ми доставя удоволствие. Защото аз мога да правя много, мога да работя много, но просто защо да го правя, след като не виждам резултат и не го правя за себе си? Защо да ходя 8 часа на работа и да работя за някого, който така или иначе не е доволен в края на деня от мен и който може утре, когато стане нещо, да ме замени с някой друг. Абсолютно. Аз наистина по същия начин започнах да разсъждавам и това е малко темата с дали сме доволни от това да сме назначени на най-нормална работа, 8 часа и така да караме до пенсия. Това е нашия главен мотиватор да се зачудим, да се запитаме дали това е пътя за нас. И също така, ние много сме си говорили с теб как реално работата, тя е толкова голяма част от деня ни, че то всичко се върти около нея. И ние трябва да преценим за себе си дали този лайфстайл като цяло е това, което искаме. Примерно аз, когато работих, нали, аз в момента се преориентирам, както казах, но преди това работих около 2-3 години и паралелно също и с това завършвах университета, което означава, че доста давах от себе си наистина, за да успея. И осъзнах, че реално аз не живея по начин, по който е добър дори за мен. Тоест, този начин, по който аз живях, можеше много лесно да ме докара до бърнаут и до пълно изтощение, както се казва. И то се направо си ме докара накрая, така да си го кажа. Трябваше да се възстановявам сега, нали? Както се случи на много хора, просто не всеки има възможността да може да излезе от тази работа. Било то по най-различни причини. Но аз мятам, че когато човек има възможността, трябва да се възползва от нея. Ако нямам възможността, трябва да се опита по всякакъв начин да създаде тази възможност. Защото не винаги всичко получаваме на готово. Понякога трябва да дадем от себе си. Абсолютно. И като цяло тази тема с работата ни е толкова на сърце, толкова така на дневен ред, че постоянно се занимаваме с това. И може би да довърша моята история с това изтощение, където беше. Аз съзнах, че първо съм в Германия. Уж, нали, за по-доброто бъдеще и по-добрата реализация. Мога да ви кажа, можем да ви кажем, че при нас нещата не са така да преследваме
прекрасната работа, прекрасната компания, а ние повече гледаме да сме сами щастливи, нали? Щастливи със себе си, с начина ни Да. на живот. Да можем да сме щастливи, когато станем сами, насаме Да. със собствените си мисли, защото И да не ако... поудяваме. Абсолютно! Цяло, да. Защото аз съм сигурна, и ти седиш, нали, с всички паралелни задължения, които Да. имаш, и някакви луди мисли, че се въртят в главата, ти нямаш време да си ги помислиш Да, буквално. това е при всеки така. Абсолютно. Макар че аз си мисля, че някои хора се справят много добре. Да, справят се, но въпреки това ги имат тези мисли. Мислиш ли? Да, доста често ми се случва така, че нещо, което аз си мисля, осъзнавам, че всъщност и другите си го мислят. Да. Но просто не му дава толкова голяма важност, Да. за да може да надделее. Да порасте. Да, точно. Да. Затова е много важно да подбираме много добре мислите си. Абсолютно. Както и работата си, защото както си го говорихме, работата Да. взема доста голяма част от нашето ежедневие. И има дори фраза професионално изкривяване. Да. Така че много е важно да избираме работата си добре и наистина да ни харесва. Дори аз бих казала, че е важно да правим това, което наистина ни доставя удоволствие и нещото, което бихме го правили, дори без да ни се заплаща. Да. Защото когато ти се заплаща след това за това нещо, ти има една по-голяма удовлетвореност, колкото да правиш нещо, което не ти доставя удоволствие и да го правиш просто за парите. Абсолютно. Просто от ден за ден. И да чакаш уикенда всяка седмица наново. Да. Макар че сега всеки има, да кажем, различни виждания за нещата. Примерно има хора, които този лайфстайл ги удовлетворява и аз напълно го разбирам. И мисля, че ако нещо човек не го дерзае отвътре, да продължава така. Да, всеки е различен. Абсолютно. Ние просто споделяме нашата гледна точка и нашия опит. И точно за това, примерно, ние решихме да споделяме това, което се случва с нас и нашите мисли и виждания за нещата, защото ние сме малко тази алтернатива, която казва, окей, май това, което се случва, не е най-доброто за нас, поради ред причини. В смисъл такъв, аз не мисля, че е здравословно да кажем, когато човек се претоварва, когато човек разчита само на един вид приход, да кажем, чисто от една работа, нали, това се изразява с една несигурност в финансова гледна точка и за в бъдеще дори, защото нищо не е сигурно. Както виждаме за далечното бъдеще също не можем... всичко се променя. Да разчитаме дори на пенсионната система, дори в Германия хората се занимават много сериозно с това, че те трябва, нали, така да си подредят нещата, че да могат да се подсигурят за бъдеще. Да, когато ще са пенсионери, защото не стига. Абсолютно. Също така, виждаме колко много хора, както казахме, не смогват с чисто работата. В смисъл такъв, че това постоянно изтощение, ние точно таргетираме такива хора, нали, които не се чувстват добре, да кажем, затворени в офис. Ето, даже ние сме в градината, между другото сме боси, защото се зареждаме. Не може да го покажем в момента. Да. Но почнахме да вярваме, наистина, че трябва да сме малко по-близо до природата, реално... А не затворени в офис по 8 часа на ден пред компютър. Ден. Да, тъй като и на мен ми се наложи да работя около 3 месеца такава работа и всеки ден се прибирах вкъщи изтощена и въобще не осъзнавах защо това е така. Защо на мен ми се случват тези неща, защото започнах по-често да заболявам, появяваха се някакви болести от нищото. И си дадох сметка, че всичко някак си е свързано на някакво по-дълбоко ниво, което ние не виждаме и не винаги осъзнаваме. Трябва ни понякога да направим стъпка назад, за да можем да видим картинката отстрани и да видим защо всъщност нещата са такива, каквито са. Абсолютно. Аз по същия начин се почувствах и, както каза, с затворения офис. Какво му трябва на човек? Трябва му слънчева светлина, трябва му близо с природата, общество, контакт с хора, точно така. И реално екраните, които гледаме по цял ден, за да може да си изкарваме прехраната, това е нещо изкуствено и създадено от човека и то реално може би ни стресира много повече, отколкото, да кажем,
ако извършваме някаква друга работа, която не е свързана с толкова много взиране в екрана. И като цяло, точно, както каза Раджи, цялото това свързване на тези теми, да кажем, лайфстайл, работа, здравословно състояние, нали, мисли, защото за да излезеш от тази система, по принцип ние все още не, разбира се, че сме в системата. Аз не съм казала да излизаме. Няма как да си напълно извън системата, защото просто ти живееш в системата. И това е напълно окей. Да. Абсолютно. Въпросът е, че ако се примириш, когато не ти е напълно окей, ти продължаваш да страдаш по някакъв начин. Когато няма някакво развитие, да кажем. И е трудно. После ще ти трябва много повече енергия, за да излезеш от там. Нали? Да. За да така насвоиш тая енергия, която да ти даде хъса, така и буста, за да можеш да излезеш. Примерно при мен беше точно така. Аз, когато работих и имах нужда буквално да вдигна енергията, да повярвам в себе си, да кажа, окей, нали, аз дори ако съм сама, пак ще успея, защото малко ти се налага така и от училище, и от работодател, и от компании, че... Да, като цяло системата така е устроена, че някак си, вярваш в себе си, но иновативното мислене не се подхранва в тази система. Ако мислиш иновативно и ако мислиш малко по-различно от останалите, си различен. И различното не винаги е приемано като нещо добро. Да. Поне аз така го виждам. И с такива впечатления съм останала. И то е в много компании така, по принцип. Да, където човек може да си намери, нали, работа и да бъде на най-нормална 8-часова смяна на ден. Да, и то не само в компании, като цяло, всяка работа. Но най-вече в компаниите, най-вече в офисите, където сме напълно отделени от останалите и от природата, да кажем. Да. И точно за това решихме да споделяме малко така нашите виждания. Като две българки, живещи в чужбина доста време. И точно за това според мен е толкова интересно, нали, ако можем да споделим нашия опит и ако на хората им е интересно, разбира се, защото ние сме видели малко по-алтернативен начин на живот. Точно това си говорихме, че хубаво е човек да се пробва да прави различни неща. Като цяло ние живеем в Берлин и тук това е много добре заложено като концепция. Толерира се, точно така. Тоест, ние не сме някакви тотално, нали, откъснати хора, които правят техното си нещо, които пробват някакви луди неща. Да. Не, това не сме ние. Въпросът е, че хората тук така имат мотивацията и хъса да го направят. Да мислят по по-иновативен начин. Да. И да развиват идеите си. Защото аз мисля, че е много важно да развиваме идеите си и да има какво да дадем на света. И точно заради това и ние започнахме с този подкаст, защото мислим, че имаме какво да дадем. На този етап? Да. Мислим, че имаме какво да кажем. Имаме. Особено за хора, наистина, които са на около нашата възраст, може би дори по-малки, защото аз примерно имам малка сестра и винаги съм искала да имам по-голяма сестра, която да ми дава някакви съвети, така, да ми показва малко. Да ти показва правилната посока. Ето това е посоката, да, иди, нали, вече съм минала от тук. Да, ето това е, заповядай, нали, докато ние сме малко и ние като сме експериментирали, нямаме тая посока, да кажем, някой да ни покаже, нали, да ни каже. Проба грешка. Да, и също така си намираме и нашия си път по този начин, като се срещаме пък с доста различни чужди хора, да кажем, които не са ни от главното семейство. И да, като цяло, това са нашите теми. Какво друго да кажем? Не знам. Имаме доста неща. Да, има доста теми. Здравословно хранене, лайфстайл, както вече споменахме. Да. И може би този обмен на малко по-дълбоко енергийно ниво. Да. Взаимоотношения, мъжка и женска енергия. Ами то точно всичко се върти. Аз само като ми кажеш взаимоотношения, мъжка и женска енергия, направо ми изниква пред погледа цялата тая трансформация, да кажем, където ми се случи преди предишните години. Предишните 2-3 години бих казала. Да, и при мен е може би в такъв период. 2-3 години. Абсолютно.
Аз започнах от там, че примерно бях в компания, която е корпорация тук, много известна, много хубава. Въпросът е, че много се толерираше мъжката енергия там. Всички трябваше да сме много нахъсани. Дори жените трябваше да сме тотално в тая амбиционираната Да. Ти автоматично енергия. преминаваш към мъжката енергия, тъй като Нямаше работата се свързва, да, с мъжката енергия. Мгм. И просто женската енергия остава някъде в страни. И ако не отделяш време, да кажем, след работа, Да, ти просто я зариваш, да. закопаваш я. Абсолютно. И даже, да кажем, това много се лечеше по начина ми на обличане. Беше малко така скован, бих казал. Бих казала. Виждаш ли как говоря вече? Това са остатъците. Това ми е наследството. Да, от програмите. Да, абсолютно. Да, Не мога, не. нагледен пример за да, това. виждате ли какво се случва, когато човек излезе от там? Да. И точно това ми направи впечатление, че аз почнах да чета, да кажем, за високочувствителните хора, където са highly sensitive people. Прочетох една невероятна книга на немски. После започнах да се занимавам с това как реагират хората и как са нашите взаимоотношения, когато ние сме, да кажем, жени, нали, които по природа биха се чувствали доста добре в женската си енергия, но въпреки това, Но им се налага да не са. да, те трябва да бъдат в мъжката си енергия. Да. И това бих казала, че си е така с годините Да, в България. това е нещо естествено. Нещо Да, нормално. и по принцип аз виждам поне към днешен ден мъжката енергия като доста доминираща. Навсякъде по света, не само в България, не само в Германия. Навсякъде по света. Просто липсва тази женска енергия, която да внесе малко повече цвят, малко повече радост в всичките тези норми, които ни се налага да спазваме. Абсолютно. И аз така го виждам и наистина аз осъзнавах, че хората реагират по различен начин въз основа на това, че в коя енергия са си, защото примерно, да кажем, аз, както се спомням, ако бях наистина в мъжката си енергия, ако продължавам да бъда в тази, аз ще плаша хората, бе, хора. В смисъл, ти виждаш някакво момиче там и тя се прави на някаква, нали, амбициозна, млада, нахъсана дама, кариеристка. Да. Обаче, ние това открихме. Какво се случва? Какво се случва на хормонално ниво? Какво се случва с нас? Защото ние не сме създадени да бъдем с такъв хормонален профил на адреналин, на кортизол и на тестостерон всеки ден. Прогестерона намалява и както всички хормони, просто се създава един дисбаланс, който след това е много трудно да го оправиш и да се върне в естествената му форма, естествения му ритъм. Да. И затова, да, е много важно да можем да боравим с стреса и да го минимизираме където можем да го предотвратим. Да. Да не е чак в толкова големи количества и да знаем как да го трансформираме този стрес. Абсолютно. И точно тогава, когато говорим за многото стрес, по принцип това означава за мен, че ние не разбираме женската си природа. Че ние не сме създадени за големия стрес. Нали? По принцип, мъжът, нали, мъжкото начало, да кажем, то е мъжете. Те са доста по-устойчиви на стрес, те имат също такъв хормонален профил. Цикъл, който е ежедневен. Да. От сутрин до вечер и отново всеки ден този цикъл се повтаря отново и отново, докато при жената е, да кажем, средно 28 дни. Да. И според различните фази действаме различно. Чувстваме се по различен начин и може да извършваме различни дейности според различните фази. И това малко или много влияе върху живота ни и върху целият лайфстайл, който можем да извършваме. Да имаме. Да. Абсолютно. Аз примерно си мислих как да кажем, когато жената е в менструация, нали, когато има своя, на немски ми хрумва в периода си, когато е. Да, то на английски същото. Да. И реално ние ходим на работа, справяме се с всички
задачи, И се налага да ежедневни. извършваме всичко, което по принцип извършваме и през другите фази, които да кажем имаме повече енергия. Да. И не стига, че жената се, нали, тя реално кърви, тя не е много разположена така, като един добре сложен средностатистически мъж, например. Но от нея се изисква абсолютно същата продуктивност, да кажем. Дори дори много от жените, може би, забравят да кажем, да обръщат внимание на себе си и по някакъв начин дори аз също съм го правила, даже в повечето време съм го правила. Да, ти просто си принудена да забравиш себе си, защото... И да игнорираш всичко, каквото се случва. Приоритетите ти не са правилно поставени. Да. И този човек, нали, тази жена, бих казала, в този случай, нали, трябва да се обърне внимание на това какво е нашата природа, каква е нашата природа, да не я игнорираме, може би. И исках да кажа, че да игнорираме чисто нашата същност води също до стрес и ние се опитваме да имаме мъжки профил на амбициозност, на продуктивност, на всичко, докато ние сме доста по-крехки, ние сме по-креативни, ние сме създадени за по-различна работа, нали, която... По-различни дейности, да. Абсолютно. Аз за това се сещам, тъй като аз бях доста голяма кариеристка. Бях си поставила доста цели, исках вече да се развивам в тази сфера, да работя, да вземам доста големи позиции, но просто осъзнах, че това не е за мен, защото аз съм доста креативен човек и не изразявайки тази си креативност, не правейки неща, които на мен ми харесват, просто по този начин вървя срещу самата себе си, защото на мен това ми е заложено и ако се опитам да бъда нещо, което не съм, просто се унищожавам. Да. И много е важно за това да открием това наистина, което наистина ни харесва и да изберем работата си внимателно, както вече казахме. Абсолютно. Да знаем какви са ни слабите и кои са ни силните страни. Да. И това всичко стигаме до темата работа с самите нас си, четене на книги, гледане на Инстаграм постове най-вече, в моя случай. Да, на мен, например, когато ми се наложи да се запиша в университет, ми беше доста трудно да реша какво наистина искам, защото човек на 20 години или да кажем на 18 в България повечето и ми се налага да изберат на 18 годишна възраст всъщност какво искат да правят за през остатъка от живота си, да изберат всъщност сферата и кариерата и какво ще следват и работата, която наистина искат да правят, да кажем, например, следващите 45 години. И за мен това беше огромна трудност, защото аз не знаех какво искам. И не знаех кои са силните ми страни. Ти буквално излизаш от училище, от системата, която си възпитаван до сега, и ти се налага да влезеш отново в другата система. И някакси аз не знаех. Бях доста объркана. И записах просто нещо, което не ми харесва. Да. Аз абсолютно по същия начин го виждам. Между другото, абсолютно го казах поне 10 пъти този път. За колко минути? 28 минути, леле! Да. Толкова бързо минава времето. Неусетно. Абсолютно. Не, повече не. Имам една приятелка. Ние с нея постоянно бяхме на едно мнение и всичко беше абсолютно вярно. И даже така сме се кръстили. Тя е абсолютното, аз съм абсолютното. Това е когато сме така алайнати, нали, в живота. Когато сме... Когато сте на една вълна. На една вълна, абсолютно. И темата беше за университета. Аз, по принцип, съм щастлива, че когато завършвах училище, знаех в каква сфера искам да започна. Макар че, както всеки друг човек, аз също исках да уча много неща. И осъзнах, че може би не съществува програмата, която ще ме направи най-щастлива. Защото аз се интересувах от медицина, интересувах се от бизнес, интересувах се от немски език. Доста далечни неща. Да. И исках абсолютно да уча в чужбина. Не знам си още какво исках. Трябваше и да се интегрираш, да си намериш социална среда. И всичко това намиране някакси на баланса между всичко това е доста трудно.
Да. Абсолютно. Не го чухте. Този път не го чухте. Аз вече свикнах и не ми прави впечатление. Виждаш ли? Абсолютно. Иначе, записах бизнес и точно за това го записах, защото той дава много възможности след това. Примерно в Германия, няма да разказвам надълго, може би темата е за друга, Да, за може би друго за друг видео, епизод, да. разбира се, но идеята ми беше, че не съжалявам, че го направих, защото ми даде точно това обширно мислене. Да. Където да мога сега, нали, след като съм го завършила, Може би да някаква кажа, основа. И сега ти абсолютно. просто надграждаш. Да. Да. Точно така. И сега точно надграждам и ние учихме психология, ние учихме социология, учихме как работи системата, как работи икономиката и всичко това беше толкова важно. Да. Нали? Чисто за така И може разбиране да се на приложи живота. върху други сфери, да. Да, Сферата от живота. да, да. И затова съм щастлива. Но, както казахме, няма такава Няма програма. формула, да, формулата за правилния път. Всеки Да. трябва да я намери или да кажем да я създаде Да. сам. И ние също много сме си го говорили това, че човек не трябва да се притеснява да прави грешките, защото те са ти пътя, Да. те са ти от твоя път. Ти трябва да си ги направиш. От грешките може би даже се учи много повече, отколкото когато правим постоянно едно и също нещо и е винаги правилното нещо. Ние няма как да знаем какво всъщност е за нас, ако не сме опитали и другата страна. Да, Ако не сме направили тези грешки. Наистина. Аз точно по този начин се чувствах миналата година, когато се случиха няколко така удара за мен. Неща не станаха за мен. Примерно имах проблеми, да кажем, да намеря жилище, не се случиха нещата. Това беше за мен такъв голям удар, защото толкова много го искаха, нещата не провървяха, защото реално аз така се го обяснявам, аз не съм била готова. Да. Това е голям на този фактор. етап, да. Да. И когато не се случват нещата, тези грешки трябва да се случат. Ами то няма как. Поне вече знаеш какво не искаш. Абсолютно. Да. Не, вече не мога повече. Измисли ми някаква друга Трябва дума. да ти го изтрем от речника. Да. Направи ми някаква магия тук да спра да мисля. Да. Абракадабра. Без абсолютно повече. Но наистина това ме научи, че каквото и да се случи, даже вчера гледах едно такова видео в YouTube, че не трябва да обвързваме същността си и нас като хора с това, какво се случва в нашия живот. Примерно, да кажем, мале, какви сме лузари тук. Да, сега... трябва да можеш да си способен да дадеш една стъпка назад и да видиш какво всъщност се случва и да видиш, че не си такъв лузър, както ти го каза. Да. И че това може би е пътят към твоя си успех. Да. Няма как постоянно да сме в високата вибрация. Не. Това е невъзможно. Поне тук на Земята е невъзможно. Не. Трябва понякога да има движение и към ниските вибрации и след това отново, за да може да се качим и да видим, че се качваме всъщност, да го усетим. Да. И аз това го осъзнавам и много ми харесва като идея, че трябва да има такова движение. Да. И много интересна тема. Много сме се занимавали с сега на български, мисля, че се казва фронтален лоб, префронтал кортекс, който е. Да. Фронтален или предфронтален, нямаме идея. Да. Но много се говори за този префронтал кортекс и как той се развива до 24-5 годишна възраст. И да ви кажа, хора, нашия точно се разви преди да свърши времето. Също така си всичко това, което се случи. Да. Но това беше доста екстремно. Значи аз, ако ви кажа, моят живот не е същия от преди миналата година. О, и моят определено. Аз може би... Това е друг човек. Да, преди година нямаше въобще да си помисля, че, например, мога да давам уроци по математика, химия и мога да говоря за идеите, които имам. Да. И да застана за тях. Да. И да кажа, че това в моите очи е правилното. И щом аз мисля, че е правилното, значи ще се получи. Да. И това какво означава с фронталния лоб, че ние го развиваме, за да може той да издържа на нашите решения и емоции. Защото в крайна сметка, кое излиза като много ценно в
цялата история, да може да си управляваме емоциите, чувствата, И да може да ги разчитаме правилно. да ги разчитаме правилно, да не се доверяваме също и на абсолютно всяко чувство. Тук да седнем, да вярваме сега, че като сме тъжни, живота е не знам какъв Черен, или... мрачен, Да, или като всеки ни ден. заболи нещо, край, нали? Да. Тоест развиваме нашия мащаб Да. на чувства и сме просто спокойни и Да. всичко Това е нещо наред. като да кажем книга, която трябва да прочетем и да извадим информацията, която е важна за нас. Мгм. И разчитайки всяко чувство, да кажем, че всяко чувство е книга, която четем. Да. И трябва да може да разбираме това, което четем. Да. Или това, което ни се дава. Защото и доста болести, симптомите, които изпитваме, също са на едно по-дълбоко ниво, Да. което не осъзнаваме. Да. И то има доста неща, които могат да дойдат рано или късно. И когато успеем да си разчитаме нали, някои от емоциите, както казах също, но не абсолютно всичко да седнем да анализираме, Да. като как се почувствахме сега, какво се случи, защото тая анализа, парализа не води до... Да, защото ти анализираш с ума си, а не с сърцето си, реално. Мислиш ли? Не трябва да се анализира твърде много. Не, в никакъв случай, да. И трябва да имаме доверие. Аз много се занимавам с тази тема напоследък. Доверие в живота. Доверие, че всичко е наред. Че интуицията ти ще те заведе на правилното място. Да. Доверието и това го бяхме говорили даже с една специалистка така по темата. Каква е разликата между интуицията и страха? Не се ли чувстват по един и същи начин, може би? Доста са далече един от Мислиш друг. ли? Да, но докато научиш тънката разлика, Да. защото далечни са, но в същото време си приличат. Да. И докато работиш с тях и се научиш да ги разчиташ всъщност. Дали това сега е интуицията ми или просто страха от травми, е доста труден и доста дълъг процес. Много. Аз с тази тема се занимавам доста интензивно. И може би на нас не излизат всички тези теми като разсъждение, защото сме в чужбина, защото имаме време, може би. В смисъл такъв, ние сме сами с себе си. Доста повече време, отколкото ако бяхме, да кажем, в нормално българско общество, с приятелите ни. Може би тогава щяха да излизат някакви неща. Да, но нямаше да се толкова чаква интензивно. до такава степен. Да. За толкова много. И затова осъзнаваме, че ние сме щастливи с това, което се случва, защото може би това е нужно за нас. Нали? Ние сме тук с съзнанието, че искаме да бъдем тук на този етап и това просто излиза и трябва да се отработи. Да, и все пак щастието не е крайна спирка, както се казва, е начин на пътуване. И трябва да сме щастливи тук и да се намираме, да живеем сега, а не в бъдеще или в миналото. Абсолютно. Абсолютно. Някъде четох, чакай само да кажа последно. Давай да приключваме. Защо хората им е забавно? Гледай колко много неща казахме. Хора, забавно ли ви? Напишете в коментар какво мислите, дали ще ви допадат такива теми. И дали ще ви бъде интересно да говорим за някакви такива неща, които са малко по-различни. И това е опита, когато хората отчитат в друго общество. Може би оттам идват нещата, че ние се сблъскваме с различни поведения. Култури също. Тук е толкова интеркултурно. С различни виждания. Да. И то няма как. Точно това е интересното, че ти за да се интегрираш, ти трябва да ги приемеш тези неща. А кога ще ги приемеш? Когато ти се сблъскаш с твоите и техните и ги осмислиш. Тоест, това е необходимост, за да може да имаш добра интеграция, нали? Да се чувстваш добре. Да. И да имаш добра среда. И всички се чувстват на крайна сметка окей. Това, което исках да кажа с щастието и че не е крайна спирка, четох някъде, че от еволюционна гледна точка ние не сме създадени за щастие. Ние сме създадени тук. За да се мъчим. За да оцеляваме. Да. Ето, виждаш ли? Да. Много е готино. Тоест, ако оцеляваме, ако оцелявате, значи всичко е точно. Това да сме щастливи не е крайната ни цел. Разбира се, че в днешно време е изключително добра цел. Просто исках да го спомена така, че
това прекаленото търсене на щастие някакси измества фокуса от това просто да съществуваме и да живеем както това дърво е тук, нали? Сега. Абсолютно. С какво това дърво е по-заслужило да бъде на планетата Земя от нас? Или то дали се чувства щастливо да бъде тук? Мисля, че не се замисля Може да го толкова питаме. много. Да. Гледам по листата му и по сигналите, така, които ни дава. Мисля, че се чувства добре. Оцелява. Оцелява. Но да. Да. Благодарим ви, хора. Да, това е от нас за днес. И ще се радваме, както казахме, да ни оставите по един коментар какво мислите. Или ако ви интересува нещо реално от живота. Ние сме специалистки. Да, може да ни в питате Германия. каквото прецените за добре. Да. И ще се опитаме да ви дадем някакъв съвет през нашата призма, Разбира защото се. всеки съвет, даден от друг човек, е просто през неговата призма. Но аз мятам, че ние сме хора, които можем да погледнем малко по-неутрално на нещата и да видим картинката малко по-встрани. А не само през, да кажем, нашите си чувства и... Да. Точно това е нашия така принос, в смисъл нашия плюс, че ние се абстрахираме от нашия път и гледаме горе-долу цялата ситуация, цялата обстановка, за да можем да кажем, нали, какво е нашето мнение по някаква тема. Да, това е. Това е за сега от нас. Ако имате някакви въпроси, наистина, ние се опитваме... Ние не се опитваме да кажем да изградим някакво общество, но ако можем наистина да дадем нещо на някого, било то да си ни слуша, когато си готви, или когато си чисти, или когато се разхожда, или ако иска също може да ни гледа, то тогава мисля, че това не е... Мисля, че се научи по нещичко. Нека всеки си вземе каквото прецени, че е за него. Тъй като ние не налагаме нищо, това са просто нашите виждания. Да. Благодарим ви, хора, и до следващия път. Довиждане. Чао! Чао, чао!